тук, бе? Дай се улутни си, тя е гола, какво правиш? Тя ме викаше. Ти що си с розовата? Дълга история. Май е време да тръгвате. Внимай как ми говориш. Ти пак се разплашват пияни момичета. Този път нищо не съм направил. Изчезвай! Брат, ти е само странна. На мен ли го казваш? Лили, къде е гажото взема? Спокойно, отида да ми взем питие. Аха, ясно. Баща ти не е ли там? Що не отидеш при него? Гаджето ти взима? Чакайте сега, имаме много по-голям проблем. Какво ще правим с тези двете? Щом Петя е видяла залеза, ще остане русалка за цяла вечер. Здравейте! Днес сме се събрали да отпразнуваме още една успешна година в живота на един уникален човек. Той е изключително добросърдечен и щедър. Освен това е най-богатият човек в града.